ще духа слаб до умерен източен вятър, заради който ще продължи да застудява. Максималните температури днес са между 15 и 20 градуса, на югозапад до 21-22. В планините над 2000 метра има разкъсана облачност, намаляваща до слънчево, а в по-низките части е все още мъгливо. Духа слаб до умерен южен вятър и максималните стойности ще останат сравнително високи. Утре денят ще започне с мъгли ниска облачност, които до обяд ще се дигнат. От запад на изток облаци ще се разкъсат и намаляват. В неделя мъглите ще са краткотрайни и през деня ще е предимно слънчево и по-топло. В понеделник от северозапад ще се заоблачи и след обед на места в Западна България не е изключен да превали. Вторник и сряда ще има променлива облачност, но слаби дъждове са възможни само в планините. Ще остане сравнително топло с температури около и над 20 градуса. Повече за времето през следващите дни може да намерите на Синоптик.бг. Останете с нас!